Здравейте, приятели, почитатели на творчеството на младата бургаска поетеса Петя Добарова. Напуснала ни преждевременно през 1979 година, но оставила светла творческа среда след себе си. Аз съм Александър Александров, писател, автор на няколко книги, между които две за Петя Добарова. Избрал съм това свято място, за да се обърна към вас последния повод. В основа на второто допълнено преработено издание съм написал сценарий за филм, с който кандидатствахме чрез Сдружение с идеална цел, което сформирахме специално за тази идея. Пред DMS проектът беше одобрен и кампанията беше открита преди една седмица в художествена галерия Жорж Папазов в Ямбол. Обръщам се към вас с молба да подкрепите реализирането на този филм, тъй като Петя Добарова заслужава това. В литературния алманах Пасажи, издаван в Брюксел за всички страни членки на Европейския съюз, малко известен факт е, че Петя Добарова е номинирана като номер едно за всички времена за България, редом с Шекспир за Англия и Гьоте за Германия в категорията Национален свободен дух. Надявам се да одобрите и подкрепите тази идея, така че филма да види бял свят.